Намираме се малко преди откриването на втория магазин на магия, който ще отвори врати на 24 септември. Сега да видим какви са цените. Ори, ако познаеш каква е цената, ти го взимам. Ами аз наистина го искам. Я го облича. Не гледай са. 60 лева. Долу. Надолу! Надолу. Взимаме го, няма значение каква е цената. 40. Нагоре. Сори. 50. С 10 лева! Ще да го върна. Айде да те видя сега. Каква е цената? Ли. Дай да те видя. Не разбира се. Супер. Много е яко. 107. Толкова ли? Не, 69. 69,99. 70 ли казах? Една стотинка. Не се бори. Ще ти дам една стотинка. Ори, Масимо Дути. По принцип струва Знам много... колко това по принцип струва към 500 лева. Толкова. Майко, много е яко. Между другото ти ходи. 50. 50, пак е много. 35. 35? 35 лева. Добре, това як ще му го вземеш. 35, по принцип е 500 лева. По принцип е 500 лева. По принцип е 500 лева. Познай колко струва това сако. 89,99. Yes! Не позна! 59,99. Адидас. Колко е тази буза? 20 лева. Всяка една дамска буза е по 8 лева. 8 лева? Да. И Адидас? Да, всяка една дамска буза тук е 8 лева.